Остър недостиг на кадри ще вдигне заплатите до година. Такъв извод може да се направи от проучване на Българската стопанска камара сред бизнеса. В повече от половината от фирмите се планира ръст на възнагражденията. Какво може да обърка плановете? Таня Илиева по темата. Здравей! Здравейте! Работодателите са умерени оптимисти за следващата година. Близо 60% от тях планират увеличение на заплатите. Очаква се ръста във възнагражденията да е средно с 8-10%. Увеличението обаче няма да е за всеки. По-скоро ще има такова в секторите, в които се изпитва недостиг на кадри, в производството, например. А в 8% от компаниите ситуацията не е розова и следващата година те планират да съкращават хора. Все пак в 1/3 от фирмите ще се наемат нови работници. Въпросът е дали ще ги намерят. Тук се произвеждат огнеупорни материали. Милан Владев е един от 30-те служители във фирмата. Дошъл преди няколко месеца, тъй като старият му работодател бавил заплатите. Не можеш да разчиташ на това, което трябва да получиш. Магазина никой не пита имаш ли, а пък сега има глад за електротехниците. Техническият кадър е кът. Именно недостигът на кадри може да спъне бъдещото развитие на компанията. Управителят казва, че веднага могат да наемат 10 души, но кандидати няма. Хората като че ли се разбягаха, някъде изчезнаха. Правиме интервюта непрекъснато и до 2-3 души те просто нямат интерес. Те дори не стигат да питат каква е заплатата. Просто тежката индустрия на всички се струва тежка и непривлекателна. Подобна е ситуацията и в останалите сектори. Търсят се хора на всякакви позиции. А това, поне докато износът, съответно европейската икономика расте, е добра новина за служителите. Ще има реално увеличение, не малко. То обаче няма да е за всички. Ще расте ножицата в заплащането между висококвалифицираните и нискоквалифицираните или без квалификация работна ръка. Затова е много важно увеличаването на компетенциите. Да, ние и тази година на 2 пъти сме вдигали заплатите и планираме ръст и следващата година. Сериозен риск има и при драстично поскъпване на тока. Много от фирмите вече са получили оферти с между 15 и 30% по-висока цена. Все пак бизнесът разчита цената на тока да се нормализира от януари, когато всички количества енергия на свободния пазар трябва да минават през независимата енергийна борса. Таня Илиева за пазара на труда. Благодарим ти.